студент. Господин Рангелов, имаше ректорски съвет. След това вие се срещнахте с ръководството на университета и сте имали среща, на която сте обсъждали определени въпроси. Какво се обсъждаше и вие какво имахте да кажете в ръководството? Ректорското ръководство ни покани на изслушване, което те държаха да вземат предвид нашето мнение при съставянето на декларацията, която ще разпространят скоро. Ние държим да бъдем чути, така че се надяваме, че нашето мнение ще бъде отразено в декларацията за съдържанието на уредбове. Какви са настояванията ви, нека кажем нещата, за които сте категорични, че ще продължите да отстоявате? Продължаваме да отстояваме нашите искания, описани в декларацията, която разпространихме към вас. Те са... Държим за разпускане на Народното събрание, предизвикване възможно най-скоро на парламентарни избори, които да излъчат Народно събрание, от което да бъде сформирано ново правителство, както и имаме 3 морални съображения към българското общество. Ние държим на законност, прозрачна политика и на морал в политиката. Колко души застават зад декларацията? Зад декларацията, която разпространихме вчера, застават над 200 преподаватели от Софийския университет, от Нов български университет и от други висши учебници. А как реагира ректорския съвет на това, че няма да има учебни занятия? Това е условието на окупацията. В ректората на Софийския университет няма да се провеждат нито лекции, нито упражнения, нито друг вид учебни занятия до края на окупацията. Това категорично може да заявим. Бих искал да направя едно уточнение пред всички. Окупацията към момента е безсрочна. И все пак как реагира самия ректор и останалите на това, защото организацията не бяха окръждани, че няма да има. Това преди няколко дни. Ректорското ръководство е напълно наясно с нашите искания, напълно наясно с това, че ние държим окупацията да е безсрочна. Надявам се, че при изготвянето на декларацията те са се съобразили с това, което им казахме. Всичко, което изразихме в публичното пространство през последните дни. Правилно съм разбрала. Защо не пускате? Решението е на Общото събрание на окупацията. Все пак това не е частна собственост и единствените, които имат право да възпрепятстват да намерят такива сгради, мероприятия и така нататък е полицията или полицията. Разбира се, че не сме, но по време на... Може да ме изслушате. По време на окупацията правилата са определени от нас. Общото събрание счете, че за нас е добре медии да не бъдат допускани в сградата на ректората. Може ли според тези правила да ми кажете с какви средства ще ни спирате и аз ако искам да вляза, как по-точно ще ме спирате? Ще ме биете или какво ще стане? Не, какво става в момента, в който аз правя крачка напред и вие ми казвате не можеш да влезеш? Оттам нататък как Това, процедираме? което говорите, са откровени спекулации. Не, аз ви питам, Никой... как ще процедираме и според тези правила, които сте приели, как се спират по-точно физически медии? Достъпът до сградата на ректората се осъществява чрез предоставяне на студентска книжка или друг документ, удостоверяващ, че желаещият да влезе има студентски права. Софийския или без значение на кой? Без значение на кой университет. Правилно ли разбирам, че в сградата на ректората изобщо няма да има лекции упражнения, а не в определени аудитории? В сградата на ректората до края на окупацията няма да се провеждат учебни занятия. Окей, но това не значи ли, че вие планирате една учебна година, защото тук са няколко факултета. Не означава. Ученето винаги може да се навакса, винаги лекциите могат да се отучат. А притеснява